Въпреки сериозните темпове, с които се развива медицината като наука и практика, процентът на заболели от онкологични заболявания се запазва. Статистиката показва едни доста обезпокоителни цифри по отношение на заболелите от рак. В световен мащаб над 10 милиона годишно биват покусени от коварната болест. За същия период в България се регистрират около 26 000. Близо една трета от жените, които са преминали през лъчетерапия и операция на лимфните възли поради рак на гърдата, са засегнати от лимфедем. Това е хронично състояние, свързано с отичането на крайник поради нарушаване потока на лимфата. То може да настъпи във всеки един момент, затова е изключително важно да има достъпна специализирана рехабилитация по време и след лечението. Онкорехабилитацията е една комплексна кинезитерапевтична методика, която се изпълнява в строго определен алгоритъм. Днес ще ви покажа една пациентка след парциална мастектомия, която, както виждате, визуално има изразен лимфеден на ляв горен крайник. Методиката винаги започва с така наречените тригерни точки, т.е. първо трябва да обезболим. Започва се от предмишница. Задържа се между 3 и 5 секунди в дадената болезнена точка и се преминава към другата. Тази техника се изпълнява по цялата надлъжност на мишницата, чак до горе. По идентичен начин се изпълнява и на другите части, засегнати от разсейките. Втората част, която се изпълнява, са така наречените ставни мануални мобилизации, които се правят на предмишница. Съответно костите на ръката. Както и на китката става. И се преминава към третия компонент, който се нарича мануален лимфен дренаж. Започва се от предмишницата, като за разлика от класическия лимфен дренаж, който се изпълнява леко и повърхностно. Тук съвсем не е така, работи се в дълбочина. Сложете ръката сега зад главата. Има ли болка? Не. Независимо дали пациентите с онкологични заболявания са преминали през оперативно лечение или химиолъчетерапия и други методи, нали, които се използват в конвенционалната медицина. Така или иначе, при тях настъпват някои състояния, които водят до утежняване на тяхното самообслужване и до извършването им на дейностите в ежедневния живот. Настъпват моторни дефицити, болка, скованост, лесна уморяемост. Много се повлиява тяхното психоемоционално състояние.
По принцип онкорехабилитацията със своите методи и средства, обработването на различни тригерни точки, автостречинг, мануален лимфен масаж, който се прилага на засегнатите крайници, в резултат на появилия се лимфадем, когато се примахват и лимфни възли в зависимост от състоянието на пациентите и в зависимост и от броя на лимфните възли, които се премахват. Онкорехабилитацията с тези методи и средства значително облегчава и подобрява общото състояние на пациентите. На първо място тяхното психоемоционално състояние. Освобождава се обема на движение в самата става, поради това, че намалява и самия лимфадем в крайника, така че дава доста добри резултати. Със съдействието на Медицинския университет Варна през изминалата година специалист-физиотерапевт от САЩ проведе обучение, насочено към точно такъв тип пациенти. Основната задача на практическия курс бе да се подчертае как с методите на кинезитерапията и рехабилитацията може да бъде подобрено физическото състояние и да се подпомогне процеса на лечение на онкоболни пациенти. Ние имаме вече сертифицирани обучители от Медицинския университет Варна и самата американска обучителка, така че планираме да организираме курсове за този първоначален опит, който вече и ние имаме така, чрез курсове по СДО или сме ги включили в учебните планове на специалности рехабилитатор и кинезитерапия, като избираеми дисциплини, така че и бъдещите студенти да се запознаят с онкорехабилитацията.